Здравейте, дами и господа! В City Skylines 2 сме. Вали ни дъжд. Очевидно, тук виждам, че нещо се е случило. Не, унищожено е заради времето. Добре, нещо се е случило, което съм изпуснала. Защото, както виждате, сумата тук бях оставила играта да работи нарочно, както и миналия път, за да имаме с вас възможност да се позанимаваме малко повече днес. Първо, имаме нужда вече от градски транспорт. Който градски транспорт? Аз ще заложа на трамваи, основно, вероятно, защото трамвайните линии могат да минат по тези пътеки и даже ще го отключа и ще ви покажа какво имам предвид. Трам, ето това ни трябва на нас. Включително и влаковете ще ни трябва, защото днес ще направим гарата тук и карго стейшъна, който мисля да е някъде тук. Ще видя как ще го разположа, но това, което исках да ви покажа е, че по тези улици има причина да са толкова широки. Това не е просто пешеходна зона. Първо, сервизните автомобили могат да минават по тях. Под сервизни автомобили разбирайте линейки, патрулки, пожарни и така нататък. Второ, ако само да видя къде беше, ето тук. Ако дойдем на трам, двупосочна лента и му кажа, че искам да апгрейдна този път, да видите как поставя линии вместо вас. Също така трябва да сложа един колеж и една болница, защото нещата тук с... Къде мога да погледна? Здравеопазването в момента ни е едно от слабите звена. Въпреки че имаме 2 клиники, проблемите ще се задълбочават с разрастването на града. Можете да видите, че тук изобщо не може да стигне линейка. Тук също покритието е много лошо. Следващото нещо, което ще трябва да направя, ето този Fire Station, да го преместя някъде, където ще може да обслужва вероятно тази зона, или трябва да направя още един. Аз имам един тук, който мисля, че ще бъде достатъчен да обслужва тези двете. Съответно, може би този, който сложих тук, не е лошо да го сложа някъде тук. Вече е сравнително малка сграда, мисля, че няма проблем да я сложа тук. Това пространство тук, въпреки че ми харесва водния елемент, най-вероятно ще го заравня. Мисля, че ми отнема твърде много от площа, която при други обстоятелства бих ползвала доста по-рационално. Даже може би още сега ще го направя. Харесва ми, красиво е много, обаче не е най-оптималното нещо, което точно тук може да съществува. Така или иначе, аз тази земя за друго не мога да я ползвам. Трябва да е нещо свързано с индустрия. Хайде да направим така. Аз ще се заема с пешеходната зона тук. Трябва да си го стопирам, защото сега ще махна някои важни връзки като тази. Това тук трябва да си остане. Ето тези ще махна. Това няма да го закачам, също трябва да си остане така. Това също. Добре. Междувременно, докато съм се захванала с пътищата, направо ще оправя и този интерсекшън тук, защото му е време. Аз още от миналия път му се каня, за да мога да свържа този път тук с този път тук, понеже ето тук някъде в тази част ще трябва да сложим гарата
И колкото по-лесно направим придвижването на хората до гарата и обратно, толкова по-малко трафик ще има в тази част, защото ако не им дадем друг път, те ще минават от тук, което ще затормози и транспорта на индустриалната зона. Затова аз това ще го коригирам още сега. Това, което виждате е пешеходна зона, ето тук отгоре, защото сега на този интерсекшън нов, който направих, трябва да му махна всичките тези пешеходни пътеки, защото е главна артерия, която ще търпи много трафик и всичките тези пешеходци, включително и светофарите, ще са голям проблем. Въпреки че на тази пешеходна зона реално единствените използваеми артерии в момента са ето тази и тази надолу, оставям го така с идеята, че това нещо тук ще търпи развитие и ще ми трябват свръзки тук. Направила съм ги веднъж, няма смисъл да ги правя втори път, по-добре да останат така. Трябва да си оправя тук бреговата линия. Добре. Това е окей. Тези неща в движение ще ги коригирам. Сега за сега това, което искаме да изчистя бреговата линия. Тук ще се получат едни хубави канали, които във времето ще бъдат оползотворени, защото чакаме DLC-то, което ще позволи риболова в тази игра. В момента той все още не е активен. Този път исках да го оправя, защото е много крив. Добре, в момента имаме свръзка между този участък тук, този участък тук. Имаме свръзка и с този участък тук. Най-вероятно линията ще я пусна да върви ето по тази улица. Ето така. Ще обиколи това нещо тук, ще се влее тук, това нещо тук и ще го затворим обратно. Де да сложим трамвай? Дали не е добре да са тук? Следващия вариант е да са тук. Което честно казано не е толкова страшно. Аз не знам колко шум дигат те. Дали мога така да проверя? Не. Мисля, не знам до каква степен това нещо ще повлияе на сградите тук. Аз така или иначе тук жилищна зона няма да правя още една.
Затова се причудвам дали да не го направя тук. Просто да знам. Мисля, че е по-логично да е нещо такова, отколкото да го мъча да го свързвам някъде другаде, а тук според мен е окей пространството за тази работа. Тези неща не знам какви са, те са си от картата, ще взема да ги махна, защото тук няма да имам нищо друго. Някакъв вид паяр е. Но какъв, не знам. Когато дойде момента за тези неща, ще направим един, ако се налага. Сега за сега ето така. Сега вече тук имаме депо. Като депо има апгрейд. Този апгрейд се слага вътре. Няма да бързам с него, аз нямам представа колко точно трамваи ще ми трябват. Понеже ще трябва да докараме линията до тук някъде. Най-удачното място за това е ето тук, защото тази линия е твърде главна. Аз не искам да я натоварвам с трамвайни линии. Плюс това тук някъде, ако ни е гарата, можем да два заека с един куршум, дето се вика, и да направим нещо, което да върши работа и за двете. Обаче преди това вероятно е време. Дайте да го направим това. Дайте да вземем да ги купим тия плочки и не малко пари. Да. Не малко пари, обаче аз мисля, че можем да си го позволим на месец. Хайде, иначе нямам голям избор. Това е положението. Добре. Сега. Имам ли първо шансове да събера къде си? Да събера гарата, която е от този пакет. Аз първо трябва да си направя депото, нали? Добре, не мога ли да видя? Добре, дайте да направим едно депо тогава. Аз това депо ще го изнеса и тук най-отгоре по възможност. И ако имам късмет, тук с един тунел ще успея да свържа всичките тези пътища. Не се знае. Сега, добре, трябва ни Rail Yard. Как да знам колко е голям Cargo Station? Аз затова не обичам. Защо не са го направили? Нищо, че е заключено. Просто като го цъкнеш, да можеш да му видиш блупринта, колко е голям, на къде е ориентиран, защото аз вече нямам спомен. Аз съм слагала Cargo Station последно преди 2 месеца, да речем. Не помня на къде е ориентиран, помня, че беше глух. Реално има една единствена линия, която излиза само от едната страна. Искам палци, да съм права и да речем, че тук е окей. Добре, права съм. Ако направя така, би следвало да мога тук да го изкривя достатъчно. Защо пробваме? Добре. Окей сме. Няма проблем. Не съм сигурна дали този път не трябва да дойде до тук, обаче вероятно трябва. Ето така. Което от твоя страна ще означава, че в някакъв момент тези линии най-вероятно ще трябва да ги сваля надолу, за да мине пътя тук отгоре и те да попаднат под него, както в този случай. Сега обаче няма да го закачам това нещо. Окей. Сега вече трябва да можем да проверим колко ни е голяма гарата, нали така? Нео. Кажи ми, че ще се събереш тук. Кажи ми. Аз мисля, че ще стане. Добре. Не съм много сигурна, но все пак ще пробвам.
Дали са в една линия? Съм сигурна. Дано да са. Изглежда като да съм го учила, но се надявам да съм. Сега, понеже тук не се е свързало, аз така или иначе искам по-голям път тук. Дали ще мога да го апгрейдна така, че ето този, така че да... Ще е сложно. Върха сме. Добре, по-наложащото в момента е някакси да ги свържа всичките тези линии. Проблема на толкова много по този начин линии и в такава близост с завой е, че някакси трябва да им дам възможност да се вливат една в друга. Това, което аз си мисля да направя е просто да пусна тази линия, да се свържи с всичките, за да дам възможност на депото да пуска влакове към всички линии. Иначе става малко в история. Няма да мога да ги свържа по друг начин. Но така е окей. За сега това ще го оставя така. Напълно разбирам, че този Cargo Station ще му е трудно да вземе завой да дойде до тук. Тя ще трябва да обръща на гарата, което за мен не е оптимално. Каквото и да реша да направя, за да го накарам да взима завой тук, трябва да го изкривя много и някакси да го завъртя така и не ми харесва идеята. Затова аз това карго депо ще си го оставя само за линиите, които тръгват в тази посока. Те са 3 или 4 тук. Но колкото и да са, износа, който ще правим с това карго, ще бъде само за тази посока. В някакъв момент някъде ще пусна още едно карго и ще го свържем по друг начин. Сега за сега това е напълно достатъчно. Може би, ако купя и тази почка тук, мога да преустроя тази линия и да си я направя по-лесна за манипулация, за да мога да го свържа и от тази страна. Но в момента не искам да си усложнявам живота, а това е нещо, което много бързо може да се обърка тук. Защото проблемите с влаковете, че ако сте играли достатъчно, знаете какво значи да се съберат толкова много влакове на едно място, че да няма на къде. Те спират да се движат и става проблем, което аз не искам да допускам. Дала съм опция на влаковете, които трябва да дойдат от депото, да се влеят във всяка една от тези линии, а от тук могат да си излязат на където решат. Абсолютно достатъчно е, те могат да обръщат тук. Но беше важно това депо да е свързано с всичките 3 линии. Дайте да видим какво ще направим тук сега с това положение. Тук трябва да има кръгово някъде, няма как. След 2 краша, един релоуд след 2 краша. Я да видим сега, ще станат ли нещата с трам линиите. Добре. Сега това, което трябва да си направим е апгрейд на тези пътеки тук, за да позволим на трамвая да преминава.
мисля, че за момента ще го оставя така. И ще видя какво ще стане, ако тук се събере много трафик. Дали да го оставя или да го коригирам. Да го оставя, няма да го закачам сега. Притесненията ми са следните, че понеже това като път е свързано с карго стейшъна, това ще означава, че доста автомобили ще минават от тук. И не съм много сигурна дали толкова светофари и толкова пешеходни пътеки тук няма да създадат проблем, но ако създадат, ще го променя. Много важно нещо е да взема да си сложа, защото Cargo Station работи вече, ние ще започнем доста да губим пари, губим половината от това, с което започнахме, затова не е лошо да си пусна поне линиите, които ми отговарят за каргото. Малко да ви променя цвета, за да мога да ви различавам. Би следвало да започнат да го товарят. Даже май имаме вече един натоварен. Да, това е карго. Чудесно. Тук работим. Там тук работим, всичко е наред. Трябва да си направим връзките с външния свят за гарата, но първо трамвайните спирки. Имаме спирки, сега трябва обаче да наслагаме линии. Това ни е едната линия. Колко броя трамваи? 8 са много. Не повече от 4 за тази. Няма смисъл. Тя не е толкова дълга линия, не е толкова с толкова много спирки. Огледалната на нея поставям в момента, което всъщност ще бъде за навръщане. Отиване и връщане трябва да имате. Според мен е добре, защото иначе става някакси зле оползотворена линия става. Така, отваряме и тази. За да се сещам коя за какво е. Следващата линия. Ще можеш ли да вземеш завой тук? Се надяваме, че ще можеш от тук. Тук. И тук. И те затварям. А затова ги намалявам, защото изведнъж ще се окажете без достатъчно превозни средства. Колко са тук? Я на 4. На 4 достатъчно ли ще ти или трябва да правя апгрейд? Не, 10 са много малко. 15. 15 ще стигнат. Тук какво стана? Какво се случва, един Господ знае. Ще се движите ли? Не знам защо са се събрали толкова много на едно място. Не мога да ви кажа. Сега ще видим дали ще се оправи положението. Сега ще видим. Ако продължи да създава тук проблеми, ще ги дръпна ето тук отгоре. Едно задръстване на трамвай, до какво доведе? Добре, аз докато съм тук, миналия път казах, че трябва да сложа паркинг. Не е лошо да го направя. Не искам да си обърнат обаче към главния път. Може. Към този е окей.
сложим един, даже ще му направя и апгрейда, който го има вътре. Тук трябва да наслагам паркинг и да си направя дистриктите. Хайде, обърни го на където искам. Какво ще кажеш, а? Хайде, де! Не мога да ви кажа с напа какво се случва, не мога да ви кажа. Така, красно. Те дали си имат апгрейди? Не, нямат. Добре. Междувременно, както съм си ги направила тези тук, просто ще отида в Medium Density и това цялото ще му го дам да си го застрои. Изчисти ли се трафика? Тук не съм махнала светофарите. Не искам светофари. Аз и пешеходни пътеки не искам тук, защото имате пешеходни зони, ползвайте си тях. Пред толкова голяма пешеходна зона ви направих и вие продължавате от тук да минавате. А на какво прилича? Айде да обяснете. Движим ли се? Как ни е градският транспорт? Къде отиде? О, добре. Добре, работят. В такъв случай вече само си изключа анархито. В такъв случай вече мога да си пусна линиите, влаковите линии, за да заработи гарата. Трябва да си ги преименувам коя на къде, към кой град е, защото ще започна да ги бъркам. Супер. No vehicles. Просто ще им ги намаля. Тези, които не са толкова употребявани като линии, нямат нужда от по 3. 2 влака тук са достатъчни. Малко ще го почакам да видя, коригирах и тези. Ще почакам да видя дали тук ще се променят нещата. Ако трябва, ще пуснем само по един. Там, където не може, не може, но там, където може да бъде един влак, ще оставим по един. Мисля, че на тези по-кратките разстояния няма проблем. Майлстоун 9. Десно. Страшно много сгради и вече имаме High Density Commercial. Добре, аз все още се занимавам тук с този проблем. Чакам да видя, те трябва да си направят обиколката и чак тогава ще стане ясно. За сега ще го оставя така. Вие тук какво се случва? Crime scene. Къде ни е полицията, като има crime scene? Може би тя не може да стигне изобщо до тук. Ако направя така, вече би трябвало да й дам възможност. Сега ще видим. Да видим дали това ще изчезне. Тук видях, че има трафик, но сега вече го няма. Ще го чакам пак да се появи. Иначе няма да мога да разбера какво се случва точно. Вероятно не е лошо да дам на тези хора още един път тук. Ето това ще направим. Изчезна ли? Изчезна. Добре, значи проблема е бил, че тук е еднопосочен пътя и реално те не могат да влязат. Сега в момента всичко трябва да е наред. Тук с влаковете нещата се оправиха, така да разбирам. Окей, как сме с финансите? Губим пари. Не губим нищо, просто с около 20 000 на месец паднаха нещата. Сега трябва да коригираме загубеното и аз ще си направя индустрията, заради която купих тази плочка. Кое внасяме повече ме интересува? Ние почти не внасяме въглища, ние нямаме нужда от тях, така че даже ще се въздържа да правя въглища в момента. Индустрия за въглища имам предвид, защото няма голям смисъл. По-добре е да добиваме минерали, защото явно от тях имаме нужда.
В крайна сметка някъде ще направим и индустрия за въглища, но за сега това... Ако няма нужда от него в момента, няма да го правя. Няма смисъл. Оре, метал оре. Защо си мислиш, че са минерали, а ние добиваме метали? Добре, метали. Окей, така, все още изнасяме електричество, но вече доста по-малко. Затова също ще си построя и още малко турбини. Всичко работи. Предполагам, че, както и в повечето пъти, транспорта ни работи на загуба, да. Шансовете да излезем на плюс с транспорта са много минимални. Просто... Какво да ви кажа? Но пък е нещо, което държи пътищата ви сравнително чисти от трафик и е препоръчително да имате градски транспорт. Чакаме момента, в който вече ще пуснат велоалеите. С нетърпение го чакам този момент. Аз към днешна дата все още това нещо не е активно. Тук застроихте ли всичко? Да, прекрасно, добре. Най-накрая ще взема да си направя дистриктите. И на вас ще ви кажа, че тук, където и да паркирате, има такса паркинг. Вероятно не е лошо да си намалите и скоростта, макар че не знам дали има проблем с нея, но ще намали ли шума? Bring Noise Pollution Down. Добре. Започнахме да възвръщаме суми, това също е добре. Всичките тези неща са големи финансови разходи, които обаче трябва да бъдат направени, ако искате града ви да работи нормално. Train Station е нещо много важно, защото иначе това, което се случва, е трафик на таксита обикновено, прииждащи от магистралата. Така поне давате на хората възможност да се придвижат с друг тип превозно средство. Не знам защо така. Добре, направихме го. Което си е окей. Те ще мисля и някои други неща да направя, обаче тези, въпреки че съм така, изглеждат като нещо малко, са доста времеемки, ако трябва да бъдат направени както трябва, за да работят правилно. Аз мисля, че в момента всичко работи правилно. Надявам се всъщност, не съм сигурна. Тук като гледам всичко е свързано. Тези сгради можем да ги направим high density. Аз не знам колко високи ще станат. Съм сигурна. Mixed housing. Това е следващото, което можем да пробваме. Макар че знам, че има известни проблеми с него. Но... Я да знам. Да пробвам. Това са офиси. Тук това ми е окей. Като височини са ми добре.
Може би от тази страна мога да сложа нещо по-високо. Да пробваме. Добре. Тук мога да сложа една такава сграда. О, чудесно! Чудесно! Супер! Да, ми някак си така си го представях, че не може да са всичките твърде ниски. Иначе изглеждат като кръпки в сравнение с тези сгради. Някак си не изглеждаха много окей. За 20 000 краша, ако сега не се е оправил, не знам. Нямам идея. Днес не е ден на тази игра. Днес се държи много зле. Да надяваме, че съм коригирала положението. То ще си каже. Така. Окей. Това, което исках да направя е да дойда тук и да отключа тези големите паркове. Мисля, че им е време. Също така, в тази зона тук не е лошо да си направим някакъв. Той обаче не знам защо. Понякога няма никакъв проблем с играта. Друг път, както днес, просто решава, че не и се работи и без да знам какъв е проблема, просто си крашва до десктоп. Изключва се на цяло и така. Какво да ви кажа? Тук може би мога да направя някаква плаза. По-малка. Ето тук. И от тази страна също. И да сложим дръвчета. Даже мога да я изравня като пространство. Ето така. Да изглежда малко по-добре. Сега вече изглежда по-приемливо. Аз мисля, че от тези блокчета трябва да имаме и някъде другаде. Може би ето тук в тази част не е лоша идея. High Density. Колко високи ще станете? Не малко. Тук какво се случва? Вие защо завивате насам, искам да знам. Никой завиване насам. Долу съм ви дала кръгово. Ще си завивате от тук. На вас дали мога да ви помогна малко? Тук светофар ли има? Затова ли спирате? О, боже мой! Аз ако знам защо има светофар. Тази пешеходна пътека тук не е нужна, след като тук има. Ще се отпуши ли сега положението или трябва нещо да коригирам? Болница. Искам или не, вече имаме огромна нужда от болница. Тази клиника няма да я махам, обаче ще я преместя. Така временно ето тук ще я сложа. Нека да си седи. И без това тук в тази част има нужда от една. Добре. Това какво беше? Това ни е поща. Окей, може би искам да я обърна към този път, за да не е ориентирана към главния.
печелим пари. Това е добре. Имаме да направим още едно много важно нещо. Колежа. Огромни са всички. Другия вариант е да освободя това пространство тук. Което вероятно не е лоша идея. Я да го видим сега този колеж. Изобщо някой от тези ще стане ли тук? Този френски, ама стилистично не ми е много окей. По-скоро този. Някак си ми се връзва с всичките тези сгради. Много е красиво зимата. Просто е страхотно. Я да видим тези блокчета. Тези блокчета са супер. Тук ни трябва някакъв парк. Не мисля да прекалявам с тези високи сгради, защото някакси не ми е много окей. Исках обаче да обърна внимание ето тук на гарата. Поеман. Ето това число започва много да ме притеснява. Може би мога да направя още индустриална зона тук. Това вече е по-добър показател. 11% е къде е по-добре от 16%. Комерциални сгради. Аз мисля, че тук ще е окей да сложим малко. Имат нужда от магазини и тук. Вероятно не е лошо да сложим и тук. Така или иначе до магистралата едва ли е окей да са жилищни сгради. Даже и за тези тук се чудя дали да не ги променя. Тук нямаме офиси в тази зона.
За да изглежда като едно цяло с тази сграда, защото мисля, че е добре. Да. Да изглежда тук може би малко травчета. Че в тази сянка, но все пак има тераси и все пак е нещо като вътрешен двор. Окей. Има една ограда, която мога да я махна. Айде! Лесно. Айде! Дай да ги сложа тези дръвчета и да приключваме за днес. И как се апгрейдна стана толкова високо? Не съм сигурна, че ми харесва да си толкова високо. Да, не съм много сигурна. Твърде свръх. Мисля, че тази височина ми беше окей, но трябва да го махна, ако го махна, много хора живеят вътре, предполагам. 432 семейства. 900 човека живеят в тази сграда. Ще направя така. Да го махна. Защото според мен не може такава височина да оставя на такъв остров. Той изглежда безумно. Този е окей. Този като височина е окей. Този, който беше изникнал, не. Имате ли нужда от нещо друго по спешност? Noise pollution. Това с шума, честно казано, нямам никаква идея как да им го реша проблема. Това може би ще го помисля. Трябва да попрочита малко има ли някакви варианти, освен тези, които аз знам, които тук не са много действащи, защото в City Skylines едно можеше просто да наслагаш дръвчета по банкетите на улиците и те обираха шума, но тук не е точно така. Винаги мога да пробвам всъщност. Не съм сигурна, че това нещо под някаква форма изобщо помага, освен че вече не могат да паркират по тази улица, което си е окей. Тя така или иначе е главна артерия. Но дали под някаква друга форма им помогна? Мисля, че шумът тук е абсолютно същия, какъвто беше и преди това. Паркинг зоните са шумни зони. В същото време нищо не мога да направя, за да спра шума от тях. Не мога да не сложа паркинг, така че ми ще си търпите. Шума ще го търпите. Това е положението. Не мога да ви помогна. Не знам, проблема с шума, специално в втората част, аз така и не можах да го реша. В първата знам как. Има едни саунд бариери, ето ги, които обаче могат да бъдат сложени само на highways. На тези пътища, които са стандартните вътрешни пътища, тук да речем, на тези не мога да ги сложа. Трябва да е тук. Което не ми решава проблема. Добре, този вариант е по-окей. По принцип мога да му заключа левела. Не искам, защото ми е интересно да видя какво ще излезе от тази сграда. Има начин да бъде направено обаче. Тук какво се случи? Вие защо така? Аз този intersection section хич не го харесвам.
защото обикновено създава някакви проблеми такива. И не разбирам тук защо са две ленти. Не е ли по-логично да е една? Добре, да кажем, че така е окей. Ще чакам да видя дали ще се събере още трафик или не. Как сме с градския транспорт, ме интересува. Точно сме си окей. Я да видим. О, добре сме. О, прекрасно. Добре. Това число ме вълнува мен, защото колкото по-малко таксита се ползват, толкова по-добре. Хората идват с влака и ползват цялата линия, цялата трамвайна линия, което е прекрасно. Добре. А тук други природни дадености имаме ли, които в близост можем да употребим? Това тук. Не, това ще го оставя за следващия път. Чудя се на къде да продължа индустрията, защото имам нужда от още дърводобивна индустрия, със сигурност. Да, започнали сме да внасяме, което не е окей. И другия път ще трябва да я разширим. Вероятно да разширим и тази, затова тези двете ще ги купим другия път. Може да ви оставя тази линия само за надясно. Вие от тук можете да завиете наляво и да продължите направо. За вас се отнася също. Завивате надясно, можете да завиете наляво. Така, окей. Така че не е толкова лош трафика. В момента е час пик, така или иначе хората се прибират от работните си места. Това беше много важно нещо, което миналия път ми се искаше да отключа и го оставих за днес. Тук има детска градина, която можем да сложим. Даже мисля, че това пространство тук не е лошо, макар че е доста шумно. Можем да я сложим тук? Можем ли? Ти си идеална. На тихо място, близо до градски транспорт. Да си изглед към полицията и към гробището. Няма значение, но пък е красиво.
Окей. И другото, което беше ето този Citizen Service Center или Welfare Office. И голям. И двата са много големи. И тук не стават. Тук също няма къде да ги събера. Може би тук. Аз мисля, че всъщност е добра идея, защото е срещу болницата. Добре. Сега, това е едно от нещата, които повишават като цяло възможностите на гражданите. Подобряват и да, можете да видите, че започват да се апгрейдват тук-там. Интересно ми е дали ето на тези къщички състоянието ще се промени с времето. Сега има нещо много интересно в City Skylines, което аз не разбирам защо е направено така, но е така. Обикновено най-бедните семейства се случва да са тези, които живеят в low density housing, което означава по-големи жилища за обитаване, чисто като площ, но също така това са и доста по-скъпи жилища. И обикновено финансовите проблеми са при тези къщи. Добре, подобряват се нещата, започват да печелят явно повече пари. Не знам как се случва тук магията с тази сграда, но знам, че помага, затова я поставих. Тук ти трябва парк на това място. Вижте какво, приключваме го за днес. Много неща направихме, много неща се случиха. Мисля, че изглежда се по-добре и по-добре. И за довиждане, мисля, че можем да се качим, да погледаме пътя на един трамвай. Добре, мисля, че сме се справили чудесно, обаче усещам, че следващия път ще трябва да се занимаваме с проблеми с трафика, така като гледам на 2-3 места. Сутрин и вечер е проблема, когато хората се прибират от работа и отиват на работа. Няма да е сега. Имам идеи как да го оправя, но няма в момента да започвам, защото пак ще се отплесна. Аз исках да оправя само няколко неща, като например да сложа болница и тази сграда, а то какво стана? Също така, вече сме на 1 милион на месец. Ние сме върха. Добре, това са задачите за следващия път. Да поправим нещата с трафика, там където се налага. Трябва да купим ето тези плочки тук и да разраснем индустрията, защото тази вече ни е
крайно недостатъчна. Вероятно ще трябва да започнем да мислим за още един карго терминал, защото той няма да ни е достатъчен, което ще означава да построим още един Rail Yard. И ще трябва да си направим нов квартал. Ето тук вероятно ще трябва да купи и тази почва, защото градът ни ще трябва да започне да се разраства с по-големи темпове от сега. Аз малко по малко я подреждам тази централна част, но не бързам да я запълня цялата, защото не мисля, че искам. Тук какво се случи? Се знае. Катастрофа. Добре. Ако ви сложа осветление, това ще подобри ли положението? Знам, че има значение. Може би е добре да го направя. Оставяме го така. Сейфвам го така и го оставяме така. Много ви благодаря, че и днес отделихте от времето си да останете тук с мен и с City Skylines. На много места тук разни работи се случват. Следващия път ще ги оправяме. Няма да е сега. Трафика особено много. Усмивки ви пожелавам. Няма да се запресвам повече. Хубав ден и ще се видим отново.